Честита първа прическа и годинка и половина, прекрасно Алексче! Къде ще Взимаме ходим? ви с нас да прекарате един незабравим след прическа? обед и да споделите всички наши емоции. Днес Алексчето прави годинка и половина, затова е толкова вълнуващ деня за нас. Но и не само това, ето той ви показва, че ще му направим прическа. И това е първата му изненада за днес. А вие останете до края на видеото, за да видите какво още сме му приготвили. Както виждате, той страшно много се вълнува, че отиваме на фризьор да му направят най-хубавата прическа, но нека да видим дали всъщност осъзнава какво точно ще се случи и какви ще му бъдат реакциите. Ще има ли рев, ще има ли радост, накрая ще се хареса ли, нека да видим. Разбира се, винаги търси кака си и нейната помощ и е време да тръгваме. Обуваме обувките и всички потегляме. Но и не само това, трябва да оправим и това недоразумение върху главата на мама. Мамо! Мише! Хайде! Ку-ку! Отиваме ли на фризьор? Да оправим тея и тея недоразумения. Хайде, тръгваме! Хайде! Това е и уникалният детски фризьорски салон Пъзел, в който направихме и прическата на Марая миналия път и останахме супер доволни. Марая беше много красива, постригаха ни, отношението беше страхотно, а погледнете, вътре е като детски кът. Алекс беше пленен още от вратата. Игра си, толкова беше щастлив, че изобщо не усети никакъв страх и притеснение, тъй като миналия път, когато бяхме с Марая там, имаше много малки деца, които реваха през цялото време и се дърпаха, докато ги постригват. И в момента и аз имах това притеснение и страх, но той дори преди да бъде готова фризьорката си избра кола и седна в нея да я кара и чакаше да дойдат да го постригат. Сега ще сбрихме нещо. Сега малко Къде е косичката? Мали, песнички ще има. Tra-la-lero, tra-la-la, shark with blue shoes. Slides through the sea like he's got nothing to lose. Tung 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 sahur, puffing real slow. Wooden and smooth, got that silent glow. Bombardino, crocodilo, engines roar. Jet croc snapping through the ocean floor. Brr, brr, pat up him floating slow. Cooler than ice, got nowhere to go. Fully frula, flaps with speed. Coffee bird buzzing like he just got freed. Spinero, Rogalubero, shades on tight. Pigeon detective in the dead of night. Trippy chopper, whiskers twitch. Shrimp cat sliding through seaweed rich. Burbaloni, lalaloni, chillin' round. Coconut capybara rolling on the ground. Banana dog, dolphin need a splash with flair. Banana fin flying through the salty air. Tra-la-lero, tra-la-la, leads the wave. Deep sea party, no need to behave. Tra-la-lero, tra-la-la, leads the wave. Deep sea party, no need to behave. Фризьорката първо предложи да го пострижи с ножичката, за да видим дали ще е достатъчна дължината, но беше все още дълга. Затова преминахме към машинката. Той тук малко се посви, но също така не зарева и си стоеше кротко и спокойно през цялото време. Баба му държи ръчичките, за да не се пипа. Гледаше песнички, пуснаха му детски филмчета. Но накрая вече, когато му омръзна да стои на едно място, му измислихме и изненада. Ще видите как го залъгахме, за да завършим прическата. Tra-la-lero, tra-la-la, shark with blue shoes. Slides through the sea like he's got nothing to lose. Tung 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 sahur, puffing real slow. Wooden and smooth, got that silent glow. Bombardino, crocodilo, engines roar. Jet croc snapping through the ocean floor. Brr, brr, pat up him floating slow. Cooler than ice, got no
nowhere to go. Fruli frula flaps with speed, coffee bird buzzing like he just got freed. Spinera rogalubero shades on tight, pigeon detective in the dead of night. Trippy chopper, whiskers twitch, shrimp cat sliding through seaweed rich. Burbaloni lalaloni chillin' round, coconut capybara. A few hours later. A dolphin need a splash with flair, banana fin flying through the salty air. Oh, oh, oh. Tralalero tralala leads the wave. Deep sea party, no need to behave. Ето го и батко Алекс. Вече не е бебе Алекс. Какво ще кажете? Харесва ли ви новата прическа на Алексчето? Погледнете го колко е готин. Ей, какво е това? Алекс не става на годинка и половина и сега отиваме при него. Хайде да го изнадаме. Това е вече поредната му изнада днес. Да видим как ще реагира. Хайде. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Алексче. Happy birthday to you. Миши. Ти батко ли си, мамо? Ти батко ли си? Ще духаш сестричката, мамо? Силно. Давай. Силно духай. Силно духай, мамо. Отвори устата. Духай. Тук вече има нова прическа, бомбони, сокчета, сладки лакомства и много игри. Ние ви оставяме, за да може Алексчето да закуси и да отиваме да празнуваме. Ако това видео ти беше интересно и искаш още такива, то тогава можеш да се абонираш напълно безплатно за канала ни, да харесаш това видео и да продължаваш да следиш и следващите влогове и интересни и забавни видеа. Всичка тук, мамо. На кого е? На Алексчето? Да. На Алексчето, бебешката косичка. Да. Тук е косичката на Алексчето. Ти сега хубав ли си, мамо? Да. Дай целувка.